volare, oh, cantare, oh. Сигурна съм, че всеки един знае поне една тяхна песен и е танцувал поне веднъж в ритъма на тяхната темпераментна музика. Аз съм щастлива, днес ще имам възможността да пея и танцувам на хитове като Джоби Джоба, Бамболео, Воляре и много други. Щастлива съм, че ще имам възможността да ви срещна с част от фамилията на Gypsy Kings. The Seven Kings, наследниците на семейство Раяс, основатели на Gypsy Kings. Готови сте за това музикално пътешествие? Да започваме! Nel blu, de pinto del blu, felice. За мен е изключително удоволствие да съм в компанията на The Seven Kings, Седемте крале, част от голямото семейство, голямото легендарно семейство на Gypsy Kings. И за да не се загубя в превода, днес ще имам една очарователна помощничка, която ще ни помогне да разплетем родствените връзки в семейството на Gypsy Kings. Изключително ми е приятно, че днес сте тук с нас. Не за първи път сте в България. Какви са ви впечатленията? Elle est vraiment enchantée de faire la connaissance avec vous. Elle demande quelles sont vos remarques envers la Bulgarie jusqu'à présent. Il y a des belles femmes. Oui, génie. Откъде почерпихте тази любов към музиката? Най-вече от успеха на бащите и чичовците си или просто е заложено в гените, в природата и средата? Не. Се предава от поколение на поколение. Откъде тази любов към фламенкото и латино музиката? Как хора израснали във Франция обичат фламенко, латино музика и пеят на испански? Защото там са тяхните корени. Предимствата в това да свириш и да работиш със семейството си. Повече недостатъци ли има в това или си помагате всъщност и е по-лесно? Ние правим тази музика, защото вече ни семе. Тази музика е от любов. И в плюс, ние работим към фамилия. И между нас е като позитив. Семейство и го правят, защото се обичат. И не може да се прендем на тета, вече с тази музика, което ние правим, защото е като любов. И on est comme des frères. Да, между тях винаги е позитивно и те са като братя. Музиката и текстовете на Gypsy Kings са изпълнени с много послания. Откъде черпите вдъхновение да свирите и да правите такава музика? Вашите нови парчета най-вече. Déjà c'est notre inspiration. On est né dans ce monde de Gypsy. Alors toutes les compositions qu'on fait automatiquement ressemblent à celles des Gypsy. Et on chante aussi le répertoire gypsy et on fait des compositions à nous. Те сами също правят композиции и продължават да пеят песните на Gypsy Kings. Thank you.
vida.